Рушаща се сграда на територията на бившето училище в Костелево. Хората, живеещи в близост, коментираха, че опасната постройка не притеснява младежите от селото, които доскоро са се събирали там. Една вечер минах, чувах, че имаше гласове там, ама кои са, що са младежи ли са, кои ли са, не знам. И аз съм виждала, даже съм им правила забележка, защото тя беше рушаща се. И е опасно. Там беше някоя работилница. Ама не знам, те ми нещо я разваляха, беше цялата разбита, ограбена. Играеха вътре карти и събираха там младежите. Ама... За други пък събирането на младежи не представлява никакъв проблем. Бре, къде се съберат? На рибините, къде се съберат? Къде всеки гледа некъде да се свие, да се сбират младежи. Е, може тук те на улицата се сберат, па се сберат. Е, там беседка, тук, там. За Йончо най-важното е, че младите хора все още са останали в селото. И според него трябва да се направи нещо, за да се задържат. Имаме младежи, учат у Враца, нали, тук си, и са тук. Тук се не са бегали на друго място, но трябва да има нещо, което да има къде се събират. Ако няма място къде се събират, тогава няма какво да правят другото. Това ще избие нещо ротието, няма такова. Нали? Трябва да има нещо да се подсигури, за да ги прибира тук. А изоставената постройка някога е била работилница към училището. След затварянето му, работилницата също спира да функционира и поетапно от нея изчезва всичкото оборудване. Всеки си има различно мнение. На един му пречи, на друг му не пречи, на друг така. Кой как го разбира, така го тълкува. Не вярвам да е опасно. Не вярвам. До сега нямаше такива инциденти, нали, да има такива неприятни неща. Статутът и да бъде променен от публична общинска в частна общинска собственост. Целта е да се раздели на два отделни имота, като един от тях е предвиден за свободно застрояване. Това трябваше да коментират на последното заседание на местния парламент, но темата бе отложена и решение ще се вземе от новоструктурирания общински съвет.